Кой е Павел Дуров и какво е Телеграм? Руският милиардер, създал чат-приложението, беше задържан на 24 август на летището в Париж. В сряда френската прокуратура обвини Дуров, че не е ограничил незаконното и екстремистко съдържание в Телеграм. Срещу него започва официално разследване. Той ще трябва да плати 5 милиона евро гаранция, да не напуска територията на Франция и да се явява два пъти седмично пред полицията. Кой е Павел Дуров? Дуров е на 39 години, роден е в Санкт-Петербург, тогава Ленинград, и по образование е филолог. Създател е на руската социална мрежа ВКонтакте през 2006 година и на Телеграм през 2013. Forbes изчислява богатството му на над 15 милиарда долара. През 2014 година Дуров е отстранен от ръководството на ВКонтакте. Тогава казва, че мрежата е превзета от съюзници на Путин. Събитията съвпадат с проевропейските протести в Украина. Дуров твърди, че е отказал да предостави на Москва данни за потребителите измежду протестиращите украинци. Той напуска Русия и казва, че повече не планира да се връща в нея, тъй като не е подходяща за бизнес. Какво е Telegram? Telegram е приложение за размяна на съобщения. Основното му предимство е, че съобщенията са криптирани, а потребителите могат да запазят анонимност. В групите в Telegram телефонните номера не се виждат. По думите на Дуров, Telegram има над 900 милиона потребители, по-голямата част от които са в Русия, Украина и други бивши съветски републики. Това е третата по големина комуникационна платформа в света след WhatsApp и Messenger. В сравнение с други платформи обаче, Telegram не следи особено стриктно за незаконно съдържание. Дуров и брат му основават приложението във време, в което руското правителство налага репресии след масовите продемократични протести в Москва през 2011 и 2012 година. Протести срещу правителства. Телеграм играе важна роля за организирането и споделянето на информация по време на протестите в Беларус през 2020 година. Приложението е основен източник на информация и при антиправителствените протести в Иран през 2018 година, където Телеграм има около 40 милиона потребители. Незаконни дейности. Функцията за криптиране на съобщенията в Телеграм обаче привлича и хора, които извършват търговия с изображения на сексуално насилие над деца, както и на номера на откраднати кредитни карти, показа разследване на BBC от 2019 година. Има и много примери за предполагаема употреба на Телеграм за трафик на наркотици. Пропаганда. Телеграм е и мощен инструмент за разпространение на дезинформация. Това е най-голямата платформа за пропаганда в Централна и Източна Европа, според доклад за разследваща журналистика през 2023 година. Откакто Путин започна инвазията в Украина, Телеграм все по-често се използва от Кремъл за дезинформация по отношение на войната.